И коста хора, аз съм SkipBG и днеска ще направя едно уроче. Трябва да спрем компа на някой приятел или враг. И да. Давате дясно копче на мишката. Създай. Пряк път. Не опишете shut down тире R и пишете за колко секунди искате да му се изключи компютъра, не за 10 ще напред. И тук се пишете как ще се казва това ден, как ще е заблуденото именно това. Примерно, Terraria. И винаги е задължително да завършва на СП. И давате готово. Давате дясно копче. Преименувай. И тогава пишеш Terraria. И така не мога да му дадете, защото той ще разбере, че не е истинската игра Terraria. Просто давате дясно копче. Свойства. Смяна на икона. OK. И тук се избирате каква да е иконата. Аз в този случай имам сайт, в който ще намеря икона. И сайт е Find. Икона ще го има в описанието. И цъкате първото. И тук пишете Terraria. Да, съм написал грешно. Да, не ми излиза, просто ще дам смяна на иконата OK и ще сложа това дръвченце. Ей това. Така да приложи OK. И сте готови. Сега влизате в Skype някой от абонатите. И примерно на кой. То сега няма никой на линия. Това най-накрая. Ще му чакаме да го говоря. Добре, ще му го пратим, той когато се го отвори, си не го работа. И да, така бам. И той като го приеме, като отвори, ще изпише Windows, ще се изключи там след 10 колко секунди, колко сте го създали. И това беше всичко от мен, аз бях SkipBG, subscribe, лайк и чао!